Аз трябва да влагам много повече напрежение, докато вие играете, да креща, да викам, да ви импулсирам. На мен не си вие свят вече. Не можете ти. Един работен ден на Нешка Робева и нейните момичета да върши. Казват, че линията не си се реализирал, тогава можеш да станеш премиер. Ако не си се реализирал като състезател. Внимавай, Диляна. Обаче, за мен не е така. Просто мисля, че големите състезатели, тези като мен да стават първи, те имат и по-различко самочувствие. Те имат самочувствие, че наистина те са най-добри, че всичко знаеш, че всяка една област знае. Това самочувствие има необходимо. А аз и станах първо, просто с много това самочувствие. И не може да стане първо. А за тренера? За тренера не е необходимо да има такова самочувствие. Защото решили веднъж, че всичко е постигнало. А за режисьор? Един треньор има и също свои възможности и той се изчерпва. Нещо се умори да бъде на терена. Не, така ли сега не мога да ви пречи толкова много? Защото централизирахте властта. Абсолютно. Аз съм за диктатура. А в залата. Това винаги ме шокирало. Например, много ме обвиняват сега в момента, че от мен им помощник. За съжаление, си от мен им си помощник сейчас. Не е толкова често, аз двете от мен до сега, но... Те се страхуват от нея, страхуват се да се доверят до нея. Например, идват да работят и да се желаят, нали, да вложат всичко от себе. А след това апетитите се изостват и... Започват някои неща, които според мен ще разбият ради. Работя в центъра за правозна дейност на спорта и съм глава специалист на спорта за родическия глава. Струва ли се, че всичко, което става в залата, мина през вас? Не всичко мина. През мен то не е и необходимо. Отначало наистина всичко мина. Между мен обаче това е страшно уморително. Сама тази вече не иска. Това. По-добре. Особено ми хареса на финала, тилната. И от друга страна усещам, че щаба има право на мнение и на глас. Разбира се, но няма право да изнася и да придава друг характер на нещата от залата. Например, вие виждате, че така не прекъсно се сблъсват. Това си е нормално в един процес на работа. Когато се изнесе извън залата, без да присъстваш на една определена ситуация, тогава изглеждат съвсем по различен начин нещата. Но това аз съм противник. Каквото става, тук да става и тук да си остава. С едно семейство, както имаме, и семейството се поддържат, постоянно се оправят. На местото са външни хора, само... Като казах, че семейство, аз съм усещал, че вижте като майка на тези. Е много радостно. Е, те му чуят повече, значи колко с майките. Така е. Когато ме търсят родителите, обикновено да оправям нещо. Не са ме потърсили да ме похвалят.